започваме на границата към Сърбия, към Черна гора. Лигрито се смее, но вече сме на Которския залив. Ей го, Котор, къде е? Виждаш ли го, Котор? След много завои, 27-8 завоя, колко време стана пътуване? Днеска бая време, около 400 км. Ей го и Лигрито. Далечината се вижда, кои за...